Аварирало съоръжение е забавило пускането на водата в някои части от Шумен днес. По информация на ВИК Шумен, при подаване на вода към водопроводната мрежа се е появил технически проблем в една от групите в помпена станция 1300. В началото на деня вода имаше само в ниските части на града, въпреки че се очакваше водоподаването да бъде напълно възстановено. За отстраняване на проблема и осигуряване на нормална работа на помпената станция се е наложил ремонт на авариралото съоръжение. След приключване на ремонта се възстанови нормалното водоподаване към Шумен и към този час вече би следвало вода да има в целия град. Поради обслужване на съоръженията за доставка на електроенергия днес до 17 часа ще бъде прекъснат тока в района на селата Лозево, Черенча, Градище, Новосел и Средня. До 16.30 се очаква да има спиране на тока и в района на село Ивански и село Вехтово. В периода до 8 ноември от 8.30 до 17 часа поради строително-ремонтни дейности на съоръженията за доставка на електроенергия ще има прекъсване на електрозахранването в Тимарево и Велино. Поради обслужване на съоръженията за доставка на електроенергия отново до 17 часа днес временно без ток ще са в селата Войвода, Избол, Правенци, Върбяне и Златна Нива. 9 са регистрираните престъпления в хода на проведена специализирана полицейска операция за противодействие на престъпността и осигуряване на полицейско присъствие в Шуменско. Проверени са 547 водачи на моторни превозни средства и 700 души. Задържани са 5-ма. Съставени са предупредителни протоколи на 14 жители на областта. Извършена е проверка в 7 пункта за изкупуване на черни и цветни метали, 17 заложни къщи в 20 автоморги, сервизи и депа за автомобили, в 29 питейни и увеселителни заведения, както и в други 57 търговски обекта. 41 са проверените места, за които полицейските служители имат данни, че се събират криминално проявени. За различни нарушения са съставени 26 акта за установени административни нарушения, наложени са 96 глоби с фиш. Кметът на Шумен професор Христо Христов награди сребърните медалисти от Европейското първенство по карате Киокушин, Калоян Марчев, Иван Иванов и Ивайло Иванов, както и носителите на бронзови отличия от Балканиадата по борба Емел Мустафова и Кристиян Василев. Шуменските каратисти направиха поредно силно представяне на Националната купа по карате Шин Киокушин, която се проведе в Пловдив. Спортистите спечелиха 15 медала, от които 5 са златни. Националите по свободна борба от Шуменския клуб Мадърски конник Емел Мустафова и Кристиян Василев спечелиха бронзови медали от Балканиадата в Скопие.